Демонстративен матч по американски футбол се проведе на ученическия стадион. Домакините, шуменските пивовари, се противопоставиха на бургаските пирати. Матчът се игра 4 части по 15 минути. През първите две пивоварите се представиха достойно. В останалите две полувремена бургаските пирати показаха, че са по-опитни и заслужено спечелиха с 44-19. Срещата бе наблюдавана от зрители, дошли да се запознаят с най-популярният спорт отвъд океана. Следващите два мача на шуменските пивовари са в столицата. Там ще се изправят срещу софийските мечки и срещу старите кучета.